السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мили деца, продължаваме с уроците, подготвени за вас по учебника «Любимата ми религия». Бисмилляхир рахманир рахим. В името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Днес, иншаллах, ще се запознаем с урок номер 14. Хазрети Нух алейхиссалям. Нух алейхиссалям е един от пейгамберите на Аллах. Той е бил първият пейгамбер след Адем алейхиссалям. Аллах изпратил Нух алейхиссалям, след като за първи път в човешката история за богове били приети идоли. Тоест, след първото съдружаване с Аллах. Днес ще научим кой е бил Нух алейхиссалям, какъв е бил неговият народ и ще чуем неговата история. Историята на Нух алейхиссалям. В времето на Нух алейхиссалям хората се прекланяли на идолите. Хазрети Нух искал да накара своя народ да се откаже от тях и да повярват в единствения Бог Аллах. Всевишният Аллах изпратил Нух алейхиссалям при неговия народ, за да им каже, че Аллах е единствения Господ и че идолите, на които служат, не могат да бъдат богове. Но алейхиссалям отишъл при своя народ и им казал: О, народе мой, служете на Аллах, няма друг бог освен Него. Страхувам се за вас от мъчение във Великия ден. Богатите и знатните от неговия народ му казали: Виждаме, че си в явна заблуда и те смятаме за един от лъжците. Но алейхиссалям отговорил: О, народе мой, не съм в заблуда, а съм пратеник от Господа на световете. Съобщавам ви посланията на моя Господ и ви наставлявам и знам от Аллах онова, което вие не знаете. Но за съжаление били много малко хората, които се вслушали в призива на Нух алейхиссалям. Последователите му били тези, които работели с чест и се хранили от позволеното халял. Високомерието, децата и имотите на богатите им попречило да се вслушат в призива на Нух алейхиссалям. И така Нух алейхиссалям неуморно ходил при народа си и ги призовавал: Аз за вас съм явен предупредител. Но всякога, щом той ги призовавал, знатните от неговия род казвали: Виждаме, че си само човек като нас. И виждаме, че сред нас те следват само най-бедните и не виждаме да ни превъзхождате. Тогава богатите поискали от Нух алейхиссалям да изгони бедните, които са повярвали в Аллах. А Нух алейхиссалям им отговорил: О, народе мой, не искам от вас богатство за това. Моята награда е единствено от Аллах. И не ще прогоня онези, които вярват. Наистина, те ще срещнат своя Господ. Ала виждам, че вие сте хора невежи. Тогава богаташите се обърнали към бедните и казали: Този е само един човек,
до вас. Той иска да ви превъзхожда. И ако Алах бе пожелал, той щеше да ни изпрати ангели. Но да е човек, не сме чували такова нещо, дори от древните ни предци. Той е само луд. А Нух алейхи салям им казал: Не ви казвам, при мен са съкровищниците на Аллах, нито зная неведомото, и не казвам, аз съм ангел. Аз искам просто вие да вярвате в единствения Бог, който е Аллах. Така Нух алейхи салям с години ходил при своя народ. Единственото му желание било те да изоставят идолите и да започнат да служат само на Аллах. Той ги предупреждавал, че ако не го последват и не служат на Аллах, Аллах ще им изпрати наказание. Но били малцина, тези, които му повярвали и го последвали. Един ден хората, които не вярвали, казали: О, Нух, ти спориш с нас и все повече ни оспорваш. Донеси ни онова, с което ни заплашваш, ако говориш истината. А Нух алейхи салям отговорил: Само Аллах може да ви го донесе, ако пожелае, а вие сте безсилни. И не ще ви помогне моят съвет, ако иска той да ви унищожи. Той е вашия Господ и при него ще бъдете върнати. Невярващите хора отвърнали: Ако не престанеш, о Нух, ще бъдеш пребит с камъни. Тогава Нух алейхи салям се обърнал към Аллах и го помолил: Господи мой, помогни ми, защото ме взеха за лъжец. Господи мой, зовях народа си нощем и денем, но зовът ми само увеличи тяхното бягство. И всякога, щом ги зовях, за да ги опростиш, запушваха с пръсти ушите си и се загръщаха в дрехите си и упорстваха, и все повече се възгордяваха. После ги зовях открито, после им прогласех явно и им шепнех тайно. И им казвах: Молете вашия Господ за опрощение, Той е много опрощаващ. Но те не ми повярваха. Господи мой, отсъди между нас и спаси и мен, и вярващите, които са заедно с мен. Тогава Аллах разкрил на Нух алейхи салям: Ще вярва между твоя народ само онзи, който вече е повярвал. Не се опечалявай заради онова, което са извършили. И направи кораб пред нашите очи и с нашето откровение. И не ми говори за огнетителите. Те ще бъдат издавени. Нух алейхи салям послушал повелята на Аллах и започнал да прави кораб. Когато бил готов кораба, Аллах заповядал на Нух алейхи салям: Натовари в него от всичко почивт и своето семейство, освен онези, за които имаш слово отпреди, и всеки, който е повярвал. Така сторил и Нух алейхи салям. Събрал от всички животни и растения по двойки и казал на хората си: Качете се в него, в името на Аллах, той ще плава и ще се закотви. Моя Господ е опрощаващ, милосърден. Когато всички се качили на кораба, Аллах разтворил небето и завалял силен дъжд.
и сторил да бликат извори от земята. И корабът на Нух алейхиссалям започнал да плава по вълни като планини. В един момент Нух алейхиссалям видял своя син, който се бил отлъчил и му викнал: «Сине мой, качи се с нас и не бъди от неверниците!» А синът му отговорил: «Ще се приютя на планината, която ще ме защити от водата!» А Нух алейхиссалям му казал: «Няма днес защитник от повелята на Аллах, освен за онзи, когото той помилва!» И ги разделили вълните, и той бил от удавените. Така Аллах спасил само Нух алейхиссалям и хората, които повярвали. И Аллах казал: «О земя, погълни своята вода, и о небе, престани!» Изпаднала водата и корабът заседнал върху планината Джуди. На Нух алейхиссалям му станало много мъчно, че синът му бил от удавените, и казал на Аллах: «Господи, синът ми от моето семейство, Твоето обещание винаги е истина, Ти си най-мъдрия съдник!» Аллах му отговорил: «О Нух, той вече не е от твоето семейство. Неговото деяние не е праведно. И не ме питай за това, за което нямаш знание. Поучавам те да не бъдеш от неверниците.» Нух осъзнал грешката си и казал: «Господи, моля те, опази ме да не те питам за нещо, за което нямам знание. И ако не ме опростиш и не ме помилваш, ще съм от губещите.» И Аллах му казал: «О Нух, слез от кораба с мир от нас и с благослов над теб и на общности, които са с теб.» Такава била историята на Нух алейхиссалям. Аллах го възнаградил за търпението и подчинението си към него с привилегията да бъде водач на вярващите и вторият баща на човечеството след Адем алейхиссалям. И сега да обобщим днешния урок. Нух алейхиссалям бил първият пейгамбер след Адем алейхиссалям. Аллах изпратил Нух алейхиссалям сред народ, който се кланял на идоли. Нух алейхиссалям призовавал своя народ да изоставят идолите и да служат на единствения Бог – Аллах. Но за съжаление били малцина тези, които последвали Нух алейхиссалям. Аллах наказал неверниците, като ги удавил, а Нух алейхиссалям заедно с повярвалите ги спасил на кораб. Днешните въпроси за размисъл са: първият – кой е бил Нух алейхиссалям? Вторият – при какъв народ Аллах изпратил Нух алейхиссалям? И третият – какво искал най-много Нух алейхиссалям от народа си? Благодарим ви за вниманието. Очаквайте и урок номер 15. Еселяму алейкум ва рахметуллахи.
وبركاته.